Здравейте, хора! Ще играем Clash of Clans. Това е трети епизод. До мен е мистер Опен Хакер. Ние сме у нас. И днес аз ще снимам клипа. Днес няма сти, аз ще снимам. Както знаете, днес как беше името е? Big Boss. Big Boss ми даде неговия акаунт. И както знаете, направихме тима, който вие сте добре познавате. И ние си караме с Разко. Как не, като той е педофил. Не той. Ама си ти. Спри, бе! Не мога да си снимам клипа. Help me! Help, хора! Много си тъпа, паднах на земята. Аре, бе, килима събираш, бе, май. И Здравко е много леко, хора. Аз мога да подъркам цял ден така. Спри, бе, това боли вече, бе, майка ти стара. Направя една фатка. И заглежда заедно на масата наравно с момчетата. Мога да не мога да си снимам клипа. Можеш. Мога. Спри, бе. Спри, че гледай килима какво стана. Клипа се провали за да разчистаеш се. Ти самия си провал. Майка ти да те е била глътнал. Спри, бе, килима събираш, бе. Тъпак. И той снима на земята. Къде снимам, като ти ме буташ? Ау! Не. Спри, бе. Не. И хора, Здравко тук е направила армия, която Нищо ме не барай. Сега, моля. Пърля чанта. Играем си. И хора, сега ще се опитаме да биеме тоя. И няма да успее, защото е пълен слабак. Да, защото нямам войници. Нищо те педерас. И аз ще цъкам на клапана, за да Няма да цъкаш. се цъкам. Няма. Той ми е приятел. Няма. Те си плаче бащава. Кога свършиш клипа? Моля те се. Моля те се. Не, моля те. Моля те се. Чуваш се на клипа, бе. И да, всеки ме чува, защото той е лош човек и не дава. Ти път сега си по-добър. Не. Ти за това ли искаш да видиш у нас? Не, ама съди. Хора, сега ще бием най-силния на света. И хора, не дейте снимайте с Здравко, защото той не дава. Кой не дава, ще ме бия в дивана. Не, има си таблет. Нямам ти паролата, ако ми дадеш тогава. Няма ти дам паролата за интернет. Хора, аз ще му щупа дивана. Буклук. Хора, тук скетчим. Аз съм го заклещил. Да, дето аз теб съм те заклещил и не можеш да говориш.
И хора. Да, де той е на земята, аз съм си на дивана и се излежавам, хора. Не, той е на земята, не го слушайте. Той е пълен лъжец. Аз съм по-добър ръкичест от него, както знаете. Както знаете, той си падна от един ритник. Не, аз съм на дивана за разлика от теб. Да бе. Говори, каквото искаш. Дето аз съм си полегнал. И Хора, в момента тук що му удрях шамари. аз на теб ти ударям. Аз съм те ти удрям. Сега го удрям в гърба. Веднъж. Сега го душа. Като идиот. Хора, това ще е за този клип.